висше образование по международни отношения и политически науки. Занимавам се с частен бизнес в Казанлък предимно и съм свързан с възобновяемите източници в региона и главно с вятърния парк. Накратко това е за мен като CV. До сега не си нямам никакъв опит в политически партии или учреждения, но смятам, че хората трябва да са ангажирани. Станислава? Ами здравейте, аз с по-голямата част от вас се познавам. Всъщност какво да кажа, на 43 години, омъжена, едно дете. Имам доста голям опит в неправителствената сфера с организацията Алианс Франциска за Интерплен. И през последните години работих в община Казанлък, висше образование, специалността ми е регионално развитие и политика, преди това имам една специалност международен маркетинг и външна търговия, друга специалност в сферата на стопанското управление, но до сега не съм се занимавала с политическа дейност и моите лични мотиви да се включа в тази организация са да се даде един малко по-различен тон на общуване и малко по-висока социална ангажираност от страна на всеки един обикновен човек. Накратко това е. Лина? Здравейте, казвам се Лина Бог-Кръстева. Аз съм представител, така да се каже, на частния бизнес в региона, като имам собствена фирма за консултации в сферата на международния транспорт и пряко съм посредник на доста инвеститори чуждестранни, които правят транспортни фирми тук в България и помагам да се ориентират в нашата обстановка, да намерят работници, да вдигнем малко нивото на заетост в самия регион, така да се каже. По образование съм икономист, специално с бизнес администрация, висше образование имам. Под висшето ми образование е международен туризъм. Имам доста сериозни наблюдения в комуникацията с държавни органи и учреждения и доста сериозен поглед върху това какво се случва навънка и това какво се случва в България. По принцип нямам практика в политическия живот, но имам много приятели, които имат. Се надявам да ми помагат. Обичително не може. Не съм обвързана, но съм обвързана. И много се надявам, всъщност, стъпвайки в политиката, тези, които нямат практика като мен, да могат по нов начин да погледнат нещата и да ги съдействат за промяна, всъщност. Да не разказвам ли кога? Доем най-възрастния. Дългогодишен преподавател в хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий. Първо висше образование в филология българска. Второ висше здравен менеджмент. В момента работя в частен медицински център. Това, което ме е женена с две деца. Единият студент по медицина, другия вече лекар. Съпруга ми също е лекар. И по тази причина от филолог се превърнах в здравен менеджер. Това, което ме активира да вляза в тази прекрасна компания, е младостта. Казвам го на всички с удоволствие и с много голяма любов ще ги подкрепям, защото пътя, който трябва да следва вече тази наша прекрасна родина, не казвам държава, трябва да бъде пътя на младостта. Това е. Учител съм в познат на доста хора от вас. Учител съм в техникум по транспорт или сега в професионална гимназия по транспорт и транспорт и менеджмент. С такава дейност съм се занимавал за разлика от всички останали. Бил съм заместник-председател на СДС, два мандата общински съветник. Така че това не ми е никак чуждо. И просто за себе си
СДС съм се разделил. Като гражданин, и бих казал за себе си като активен, не ми е безразлично какво ще стане тук на територията на общината и в държавата. И затова се регистрирах именно в гражданско сдружение. Но такива са законите в страната, че за да можеш да изразиш позицията си, какво? Трябва да чинуваш в някаква... И това движение прерасна в партия, за да може да влезе в обществения живот. Такива са законите в държавата. Само като сдружение не можеш да участваш в избори. Това ви е известно, така че... Но основното е това, да мога да изразя своята позиция. Въпросите, които са на територията на общината и касаят всички нас. Що се касае за всички тези хора, просто явно те са активната част на нашето общество, млади, амбициозни, именно гражданското общество. И това ме накара да тръгна така буквално заедно с тях и взаимно да работим за просперитета тук на нашата община и каквото може и на по-високо ниво, най-вече на територията на общината.